Ако имаш бизнес, магазин, автокъща, сервис или постоянно работиш с кеш, това видео е за теб. С навлизането на еврото в България, измамите с фалшиви банкноти ще станат много повече. А повечето хора ще го разберат чак когато вече са загубили пари. Фалшивите банкноти не изглеждат фалшиви. И точно за това са опасни. Това тук е автоматичен детектор за банкноти. Слагаш банкнотата и за секунди знаеш дали е истинска или не. Без гадаене. Без риск. Повечето хора реагират чак след като вече са изгорели. По-добре е да си подготвен преди това. Този детектор ти дава спокойствие. Особено сега, когато ще има нови банкноти, нови дизайни и нови измами. На никой не му се губят пари излишно. За да си спокоен, посети maxauto24.com, поръчай детектор за банкноти и се подсигури още днес.